Има едно новото видео на Ever After High. Филмът за това е в Netflix и там някъде има предвид как да се гледа и за това като филмче или турски сериали се качат всичкото и за това няма нищо как да се случва скачването. Със сърцето на Катинара няма нищо как да бъде силата. И за той там някъде има как да слушаш и за това видеото е заснимано като фотоапарат или дрон. И тука някъде за той към гроздето в меден рудник ще се изтиче. Чао!